с нещо доста по-приятно. Професор Божидар Димитров е тук и един малък мъж, 10-годишния Петър от Пазарджик. Здравейте! Здравейте. Поканили сме ви и вас, професор Димитров, и теб, Пепи, защото това, което получихме като информация, че ти имаш доста изразен интерес към историята, като исторически факти, като събития в годините назад. Откъде е тази твоя, това твое увлечение към историята? Често казвам, не знам точно откъде, понеже още от по-малка възраст тази беше интересна историята. Когато бях в предучилищната, това е преди да влезеш в първи клас, тогава знаех кой е Хитлер, Сталин и за студената война. Преди да станеш първокласник? Да, това го знаех. И точно не знам откъде произлезе този интерес към историята. В твоята фамилия има ли хора, които се занимават с история? Има ли учители, има ли професори по история? Професори по история няма и няма хора, които се занимават. Баща ми той се интересува от история, обаче в никакъв случай не се занимава с историята. А от какво семейство си ти, баща ти, майка ти? Разбрах, че като малък си бил също доста непослушен, а сега пък доста ученолюбив. Точно колко е непослушен, не може да се каже. Естествено, че всяко дете в първите години е изключително палаво. Така ли е, професор Димитров? И вие ли сте бил палък като малък? Сякаш виждам себе си. Сякаш виждате себе си? Да, бях много палъв, естествено. Созопол няма начин да не си палъв. И точно аз на 6-7 години си заинтересувах от история, но по друг повод. Созопол тогава при дъждове, не беше павиран града, изравеше монетки, водните струи, монетки, парчета керамика. Интересно, само се интересувах от махалата. И си ги редях в един килер, си спомням, но имаше лампа, светеше и си ги редях така. Монетки, не знае какви са. Почнах да чета, разбира се, доста по-късно, когато станах ученик и малко след това. И почна да се интересувам какви са тези работи. Подхвана един човек от Бургаския музей, в Созопол нямаше музей. И така станах историк. Пепи, а ти точно че бях непослушен бях, но това е хубаво. Значи, той и на мен прилича, ако махне очилата, аз нямах очила, дори ги на по-късна възраст. Пепи, как реагират? Че виждам себе си, аз бих един такъв бузес. Пепи, как реагират твоите учители? Разбират ли те с тази твоя прословута ученолюбивост? Моята учителка, и тя се интересува изключително много от история като мен. Тя е добър събеседник. Обаче аз се преместих на края на годината в това училище, което съм. Преди бях в едно друго, пак в същия град. Предишната ми учителка, тя изобщо не се интересуваше от история. Не се интересуваше от история и когато преподаваше човек и общество, това е история и география, всичко каже точно както е написано в самия учебник. Интересуваш се изключително много от прабългарите и дори твърдиш, че не бива да бъдат наричани така. Защо? Не твърда точно, че не трябва да се наричат прабългари, обаче не виждам просто смисъл в самото им наричане прабългари. Ние като народ сме смесица между българи, траки и славяни. Ние не сме българи, които са еволюирали и са станали други видове хора или други вид раса. Казвате прав е, професор. Абсолютно прав е. Няколко учени се борихме дълго време и вече почти сме стигнали. Аргументите да не са много силни. Във всички исторически извори те са наричани българи. Самоназванието им е българи. Откъде на къде прабългари. Държавата, която и сега, ама после се смесили славяни, не, асимилирали сме ги, защото не се казваме склавини, еди какви си, антия, се казваме българи. Или славяни, аз се казвам България. Или траки. И сме си българи и това е положението. Ще подаря една книга, Войните на България за национално обединение. Освен Хитлер и Сталин, сега ще научиш кои са били нашите военачалници. Много благодаря за тази. Тук е момента да кажа, че Пепи в нашия предварителен разговор, професора каза, че вие сте неговия идол като историк в България и един вид сбъдваме негова мечта, като ви събираме заедно тук в студиото на Дневен ред и на тази маса. Нали така, Пепи? Значи, Пепи, няма да се клониш на идоли, нали? Да, няма безгрешен, но че може би и аз имам грешен. По принцип науката, история се прави така. Тя се прави въз основа на документи.
Писмени или археологически. Само в Македония и смукват от пръсти. Но само там. Никъде другаде по света няма такова нещо. А пък историята е пишена от победителите, така че няма напълно достоверен. Не верва на тази глупава поговорка. Историята не се пише от победителите, историята се пише по документи. Но понеже няма много документи понякога, въз основа на едни документи историята изглежда такава. След това се намират други документи и се правят корекции. Иначе, ако установим историята такава, каквато е да е сега, и постигнем абсолютната истина, имай предвид, че тогава ти няма да имаш с какво да се занимаваш. Да речем, моето поколение ще е направило всичко за историята и ти вече нищо. Не смятай, че историята не е наука поради това, както казват някои, при написване на историята няма такова нещо. Всички науки е така. Доскоро в медицината, например, се е смятало, че туберкулозата е нелечима. Туберкулозата сега лечима ли е? Лечима. И много други болести. Същото нещо и в физиката, атомната физика. Доскоро смятаха учените, доскоро до преди 70-80 години, че атома е неразбиваема частица. Разбиха я и стана лошо. Но професоре, могат ли да бъдат обсъждани въобще дати, които ги знаем в учебниците по история от край време? Говоря за 681 година, основаването на българската държава. Според Пепи, обаче не това е годината. Не това е годината. Пепи, коя е годината на основаването? Точно коя година аз не мога да кажа, но не може да твърдим, че 681 година е точно създадата на българска държава. Защото защото след като Стара Велика България е по-голямата част е превзета от хазарите. А другата част? Другата част остава на Хан Аспарух. И те знаеш ли колко е голяма? Украйна, днешна цяла, Молдова и Румъния. А това означава ли, професоре, че лъжем хората и учениците в учебниците по история с това, че 681 е година, която не подлежи на оспорване? Да, а напротив, подлежи на оспорване. И вече е оспорена, не само от мен, но и от още поне 10-15 български учени и вече лека по лека се налага. Даже някои искат да отидат, следвайки именника на българските ханове, още по-далеч. Бройки 300 години за Авитохол и 150 години за Иреник. Това са библейски числа. Очевидно е, че не е толкова стара България, но точната дата е съвършено ясна, 632. Много добре обясни Петър. Да. Велика България, тя затова е велика. Не е една територия. Тя е огромна държава. Тя е огромна. Тя е от Волга до Карпатите. Поклива цялото евразийско пространство. Тоест, Азия почти не закача. Ако приемем, че Европа е до Урал, тя е до там. От Урал до Карпатите. Действително хазарите разсичат и отнемат предната и част, но двете, източната и западната част остават. Източната е Волска България, а западната е тъй наречената Дунавска България. Казахте, Украйна е била част, днешна територия на Украйна е била част от Велика България. Цялата. Там е погребан Кобра, там е погребан и Аспарух. Пепи има, професоре, той има и позиция за кризата в Украйна в момента. Пепи, нека да я чуем всички, преди да ти задам едни конкретни въпроси, които така сега ще скрия листа, за да не ги видиш и ти след малко. Точно за Крим ли ще говорим? За Крим, за Украйна. Какво се случва? Ти ми каза, че имаш твоя конкретна позиция. Моята конкретна позиция е за референдума в Крим. Позицията е, че Крим и Севастопол, те са отделни републики, и Севастопол и Крим си имат герб. Те имат пълното право да изберат да са част от Руската федерация или от Украинската република. Това е моята позиция, така че не трябва да казваме Русия превзела, все едно, че Русия превзела Крим, Русия превзела Севастопол. Не, вярно е, Русия сложи някои свои военни части там. А те си бяха там. Да, понеже даже Севастопол пристанището е наето от руската армия, там е самата руска армия, Черноморския и флот. Така че жителите и на Крим, и на Севастопол доказаха, че искат да се броят руснаци, а не украинци, чрез този демократичен референдум. Правилна ли е позицията на България спрямо това, което се случва в Украйна? Морално е правилно, защото ние сме насочени към европейското пространство, към западното, но най-правилната позиция винаги е неутралитета. Много хора, Пепи, твърдят, и много историци, много политолози дори твърдят, че тази криза ще доведе до край
на Европейския съюз и ще постави началото на Евразийски. Той Евразийски съюз си го има. Казахстан, Беларус, Русия и още няколко бивши републики от СССР също са в него. Невероятен. Така че дали ще сложи края на Европейския съюз, не може да се казва, понеже Европейския съюз той е много голяма структура и много силна структура, защото Франция, която военно е много силна, е към него, а Германия, която е една от най-силните икономики в света, също е към него. Така че дали ще сложи края на Европейския съюз, не може да се каже точно дали ще го сложи или няма да го сложи. Имат ли апетити съюзническите сили, Пепи, към Русия и за това ли е тази инвазия в Украйна? Апетити към Русия има още по времето на царска Русия. Затова финансираха Ленин да дойде преврата, да махнат императора и да стане СССР. Но точно апетити не. Това в момента просто искат да откъснат Русия. Да я принудят да изпълнява условията на Запада, понеже тя има две суровини, които са много важни. Петрол и газ. Ами не искат ли точно тези суровини да сложат ръка върху тях? Не са ли те основната им цел? Основната им... Не мога да говоря каква е основната им цел, все пак това са велики сили, те прикриват своите намерения с други, като параван. Така че може и тя да е основната им цел, но не мога да казвам точно каква е основната им цел. Може да е по-висша цел. Професоре, мисля, че няма какво да говорим повече. Да седя тук. На урок по история от 10 годишния Пепи. Не, дори и съвременна политика. Как ви се струват неговите разсъждения на едно 10 годишно момче? Много правилно. Много правилно ми се струват. И просто съм изумен. Все пак, с кого дискутираш тези въпроси, Петре? С кого разговаряш с баща ти, с майка ти? Защото не вярвам сам да стигаш до тези заключения. Имам чувство, че гледаш някои телевизии, но няма да им кажа името. Така ли е, Пепи? Как ги научаваш всички тези факти и как си правиш своите изводи? Принцип гледам наистина много телевизия, оба гледам фактите и истината. И фактите и истината наистина са такива. Това е вярно. Пепи, към обещания тест към теб. Няколко въпроса имам, професори, и вие ще помагате. За да разберем и как си с годините все пак. По-добре съм самия момент и века. Кажи ми, според те, българите през коя година са покръстени, тъй като някои историци оспорват годината? Да, това е заради разлика между календара. Българи християни има по времето още на Кубрат. Той ще ми е християн. Да. И целият род до Яспарух християни, и Тервел. За Яспарух не мога да твърда, обаче Кубрат със сигурност е християнин, защото... Да, благодаря. Защото той детството си е прекарал в Константинопол. Константинопол е най-големия християнски град, по-голям дори от самия Рим. По-голям християнски център от Рим. От града Рим, където е... Да. Но коя е годината? Не мога да кажа сигурно с коя е годината. 864-та, но това е дата, знаеш, когато ние казваме покръстване на България, ние имаме предвид официално покръстване. Много добро, да, точно. Не, признаване на християнство за единствено позволена религия. България наистина има християни, още от времето на Хан Кубрат, прибавят се нови, и то в две огромни области, населени само с християни, Тракия и Македония. Ние не обръщаме населението им, което заварваме в някаква друга вяра. И така броя на християните в България се увеличил много. Освен това преселваме християни в Влахия, в Румъния през времето. И християнизираме буквално. Не, те си християни. Около 30-40 хиляди, които пленяваме в Одринска Тракия при една война. Така че в България има предостатъчно християни, останали в 864 година. А не както на самия филм за покръстването. Тази година се навършват 1150 години от покръстването. Кръгла годишнина. Пепи, следващия въпрос. Кога е битката при Ахелой между българските войски, водени от цар Симеон I Велики, и войските на Византия, водени от магистър Лъв Фока? Да, той, между другото, е успял да накара войниците да се бият много
Той успял да им дигне духа, като им е раздал заплатите предварително, което особено е вдигнало духа на византийското население. Той, когато е тръгвал на бой, е бил изключително горд. Мислил е, че ще унищожи тези варвари и в началото ромеите наистина повеждат битката, но постепенно Симеон ги изгонва и успява да прекърши византийската армия. Като година, знаеш ли кога се е случило това и дата? Самата година, често си призная, не я знам. 917. Да, господин професор ми е каза. Добре, а битката при Клокотница, знаеш ли кога се е случила? Битката при Клокотница е 1230. Той ми е любимия цар Йоан Асен и тази дата е знам със сигурност. Той успява да победи Теодор Комнин, деспот на Солунската империя, на Солунската Епирския деспотат. Да. Който също е мислил, че ще размаже българите, понеже те са варвари, той е много цивилизован румеец и е имал по-голяма армия, между другото, което също му е било отпора, че ще завладее България. И последен въпрос от това кратко блиц интервю към теб. Кога Борис I се оттегля в манастир? Борис I се оттегля в манастир през 899. Не. 880. 10 години по-рано. После излиза. Значи на два пъти излиза в манастира. Единия път, поне е недоволен от сина си, Владимир Расата, избождаме очите и слага Симеон на престола. И втория път, когато Симеон още млад, не е добър военачалник, още закъсва много с унгарците. Унгарците обсаждат Те тогава не са ли били маджари? Маджарите и сега са маджари. Унгарци ги наричаме ние, иначе името на държавата им е ясно го за Маджаро Геосхакли, защото и така пише на марките. И тогава той на 92 години излиза, препасва бойни доспехи на кон, начало на едно опълчение от старци и млади юноши, които не са в редовната армия. Редовната армия се бие с византийците. Тази коалиция всъщност е точно създадена от византийците, защото армията им не е била толкова голямо ниво. Не, защото сме ги били, не Симеон не успял да ги бие. Византийската империя много често чрез своите пари и интриги успява да бие враговете си. Така е, той сега е така. Даже хуните, които са щели да завладеят самата източна римска империя, Византия, те се спасяват благодарение на златото и хуните се изтеглят. Те не се изтеглят, отидат на запад да градят Римската империя, западната. За да завършим с историята и да продължим с политиката, в която също имаш доста добри съждения, кажи ми, защо обичаш да четеш за Симеон Велики, за Златния век? Какво те впечатлява в този момент от историята? По принцип, най-интересно не е точно за този период, но по това време Симеон успява наистина да победи най-великата империя в света. Римската империя, тя е източна римска, но всъщност е истинска римска империя. Те са се възприемали ромеите са източни римляни. А това е изключително голямо постижение, варвари, защото ние сме били варвари и след като ставаме християни в очите на византийците, да бие тази велика империя. Професоре, по история оценката е излишно да питам каква е. Няма оценки. 7,8. Няма 7,8 за Пепи. А той толкова заслужава. Но да видим какви разсъждения пък има в сферата на политиката. Интересуваш се от политика. Да, т.е. историята и политиката са свързани. Любим политик имаш ли, партия, на която да симпатизираш? Значи, любим политик нямам и нямам партия, която крайно да я харесвам. Симпатизирам на някои от идеите на Волен Сидеров, обаче пак подчертавам, не съм от неговата партия. След малко ще ни бъде гост депутата от Атака Деница Гаджева. Искаш ли нещо да й кажеш? Или да я попиташ? Какво да й кажа? Да я попиташ нещо? Не. Добре. Идват избори за Европейски парламент. Смяташ ли, че те са важни за страната ни и доколко? Всички избори са важни, но особено за Европейския парламент, защото все пак като членове на Европейския съюз в Брюксел се решават глобалните въпроси, които всъщност са най-важни. И е хубаво ние да имаме достойни хора в Брюксел, да имаме достойни политици в Брюксел, а
как да се изразя, недостойни по-леко. Запознат ли си с листите на всички политически партии и достойни ли са българите, които са в първите места на тези листи, да представят България в Брюксел? Аз не съм бог, че да казвам, ти си достоен, ти си достоен. Но и често казвам, не съм чак толкова запознат с листите на партиите. Знам, че участва Атака и за другите партии, често казвам. А кой ще спечели? Не мога да кажа кой ще спечели. Негово величество, българския народ ще определи кой ще спечели. Професоре, вашата позиция каква е? За евроизборите? То важни ли са за България и доколко? Разбира се, че са важни, но ако трябва да бъдем сериозни, тези избори се разглеждат като един референдум за евентуални нови предсрочни парламентарни избори. А наистина, малкият Петър е прав, че там се решават въпросите на Европейския съюз. Той изрази и своята тревога, че Европейския съюз може би скоро ще приключи съществуването си. И такава опасност наистина има, защото там съвсем сериозно се обсъжда въпроса Европа да се раздели на две части. Едната част големите държави, които са в еврозоната, които имат евро, и другите второ качество. Тоест колонии. Колония на останалата част. За първи път на тези евроизбори ще бъде приложен Лисабонския договор. Ими дано. Но, нали казах, много е важно друго. Да няма, ние в Европа всички би трябвало 28 държава да сме равни. Но все повече и повече и имам усещането, че има и по-равни от равните. Тоест отношението към България ще стане още по-лошо, така ли да ви разбирам? Не само към България, и към други страни. Ние говорим конкретно за нашата страна. Да, разбира се, и не винаги ще бъде оправдано. И не винаги ще бъде оправдано, защото, казвам честно, има за какво, нали, действително някакви... А вина търсите ли някъде, професоре? Ние не си устояваме достатъчно добре позициите ли? Само при нас. Аз винаги казвам в историята, да знаеш, така е моето момче, което ще учиш. Винаги първо търси вината у себе си, а не у съюзници, разбойници. Защото и за мен беше голяма изненада и в тази книга ще прочетеш, че съюзниците, разбойници, не те са ни нападнали, а ние сме ги нападнали. Ето, без обявяване в война, внезапно. И за много неща сме честните. В Първата световна война съюзниците на Германия и Австро-Унгария... Аз говоря за междусъюзническата война. Да, но и в първата също само кажа, че пак ние си избираме съюзниците и после плачем, нали? Ние сме първи, наричам, в вземането на санкции. Ще научиш и там, пише в книгата за последната война, как изпълнявайки с съюзниците си задължения, с целия си екъл обявяваме война на кой? На Съединените щати и Великобритания. И естествено върху нас почва да падат бомби. Най-могъщите държави за това време. Америка е до сега най-могъщата. Да, тогава може би не е била най-могъща. След тази война тя става най-могъща. Но Великобритания със сигурност е била. Те имат много колонии. Германия и Русия в този момент са военно много силни. Един откровен разговор тук в студиото на Дневен ред между историка професор Божидар Димитров и малкия, изпълнен с много вяра и оптимизъм, 10 годишен Петър от Пазарджик. Пожелайте му нещо, професоре, на изпроводяк. Пожелавам да станеш професор, първият професор във вашия род по история. Ще му станете ли ментор? Разбира се, дадах му визитка. И визитка преди малко му даде професор. Да идва в музея, ще му издам една карта. Вие дадете едно изключително хубаво обещание, обаче не съм се ориентирал към професор по история. Да ориентирам се към политиката. Към политиката? Да. Какво искаш да станеш? Министър-председател искаш ли? На Република България. Новият премиер на България седи на тази маса, професоре. Радвам се, но вижте какво иска да бъде. На Република България, не Народна Република България, както един наш колега телевизионен водещ пожела вчера, защото Народна Република България е тавтология. Республика значи власт на народа. И става народна власт. Ще преведе Народна република. Бъдещ премиер и настоящ професор бяха тук в студиото на Дневен ред. Благодаря ви за това гостуване. Вие останете с нас, продължаваме след минути.